Изпокарахте ли се с всичките си роднини и приятели след като стартирахте в MLM? Ами нормално е да се изпокарате, защото слушате вашите лидери, когато те ви учат да правите списъци с имена и с тези списъци с имена да започнете да звъните всички наред. Ако това работеше назад в десетилетията, в момента то тотално не работи и това е напълно грешна стратегия, която само ще ви изпокара с вашите роднини и няма да ви даде абсолютно никакъв резултат. Или дори и да имате резултат, той ще е съвсем минимален и изключително отчаиващ. Всъщност, огромна част от стартиралите в MLM индустрията изкарват едва по 100-200 лева. Някои нищичко не изкарват, други достигат до към 400-500 лева на месец с много мъка, с много усилия, с много пот и известно време, месеци след това или години след това, не можейки да пораснат и да се развият, те се отказват тотално, като съответно те никога не искат да чуят повече за мрежов маркетинг. Защо се получава така? Защото използвате стари модели, защото изобщо такъв тип хора използват стари модели, които тотално не работят. В миналото, назад в годините, аз лично отделях време в срещи едно на едно с различни хора, от които много рядко някой стартираше да си вземе продукти, да стане част от екипа ми и да го развива като бизнес или каквото и да е там. И аз губех страшно много време за изключително незадоволителни резултати. Това, което обаче промени играта при мен, беше да вляза в социалните мрежи. В социалните мрежи започнах да излизам с лицето си, да показвам кой съм, каква е моята експертиза, с какво мога да помогна на хората, какви здравословни проблеми те могат да си разрешат благодарение на продуктите, особено ако пият лекарства и са пълни с токсини, как могат да детоксикират организма си, как могат да махнат метаболитните блокажи, как могат да подобрят функционирането на най-различни системи в организма си, защото продуктите на компания LR, за които аз се грижа да бъдат разпространявани, всъщност разрешават най-различни здравословни казуси. Наред с това, аз разбира се започнах да търся бизнес партньори, също чрез социалните мрежи, с лицето си и резултатите не закъсняха. Започна, всъщност играта за мен се промени и се обърна, защото не се налагаше повече аз да търся хората, аз да им звъня, аз да ги моля да дойдат на среща и те да ми се дърпат и да се чудя защо не ми се получава успеха, а започна да се случва така, че хората да търсят мен. Хората започнаха до такава степен да се свързват с мен, толкова често да се свързват с мен, че аз не можех да им отговоря физически на съобщенията в TikTok, в Facebook, в YouTube, навсякъде по имейл, през различни форми, които бях изградил, сайтове и така нататък. И това, което започнах да правя, е всъщност да обучавам хора от екипа си как те да се свързват директно с тези лидове, с тези контакти, които са дошли при мен благодарение на това, че са ме видяли с лицето ми и имат конкретен казус, който искат да си разрешат. Аз започнах да обучавам хора в екипа си как да прозвъняват директно тези лидове и да започнат те да ги обгрижват, да ги обслужват и съответно да ги превърнат в свои клиенти. Това промени играта ми. Това за кратко време ни донесе, на нас двамата с Ники, ни донесе такъв невероятен резултат, че в момента се радваме на 5-цифрен доход от мрежовия маркетинг и този доход продължава да расте, да се развива. Аз знам, че във времето той ще расте постоянно, защото това, което правим, ние го правим постоянно, надграждаме, обучаваме екипа си и даваме възможност на все повече хора и те да изкарват добри и все по-добри пари. Всъщност имаме хора в екипа си, които за 3-4 месеца достигнаха до 2000 лева, други до 2500, до 3000. Имаме хора в екипа си, които все още са на началните нива, защото не прилагат стратегиите, на които ги учим, но изчакваме момента, в който те да озреят и да се събудят и да започнат да прилагат всичко, на което ги учим. Но това, което правим, е да бъдем в постоянна връзка с партньорите си, особено с новите такива, с тези, които са заявили желание за бизнес и виждаме в техните действия, че те наистина правят всичко възможно, за да се научат и за да развиват бизнес възможността. И с тези хора наистина работим много усилено и даваме цялата си енергия, целия си потенциал, всичко, на което ние сме способни като лидери, го даваме за тях, за да може и те да се развият и да могат по най-бързия начин в рамките на 3-4-5 месеца да достигнат до 2000 лева, да продължават да растат 3-4-5 хиляди, 10 хиляди и да продължават още и още нагоре. Така че, ако вие все още се колебаете дали MLM е за вас, ако ви харесва, но се колебаете, чудите се в коя компания да стартирате, кой лидер да изберете, кой екип да изберете, ако станете част от нашия екип, ние ще ви обучим как да работите през социалните мрежи. В никакъв случай никой
Никой няма да ви кара да правите списъци с имена, никой няма да ви кара да правите тези устаряли методи, ходи да правиш презентация, ходи да правиш среща 1 на 1, ходи да тестираш, да демонстрираш продукти. Всичко ще го правите от комфорта на вашия дом, с телефона, с компютър или каквото устройство там имате. Достатъчно е да имате стабилна интернет връзка и да нямате проблеми да застанете пред камера. А какво ще говорите пред камерата? Ето това е нашата роля като лидери, да ви научим от до целият процес, как да си създадете профил, как да изглежда вашия профил, какво да казвате като експерт в социалните мрежи, каква информация да давате на хората, как да започват вашите видеа, как да имате правилния call to action или призив към действие, за да могат хората да се свързват с вас, как да изградите различни инструменти като Google формуляри, например, уебсайтове, дори с изработка на уебсайтове могат да съм ви изключително от помощ, защото аз умея това нещо и съм направил много сайтове в годините за различни клиенти, за различни брандове, така че мога да ви съдействам, мога да ви помогна, мога да ви науча от до всичко, което аз правя и вие да започнете да го правите. И ако започнете да го правите и прилагате всичките стъпки така, както аз ви уча, в рамките на 2-3 години вие спокойно може да стигнете също до 5-цифрен доход на месец и да продължавате да растете, разбира се, защото в мрежовия маркетинг няма таван. И така, ако имате желанието да станете част от екипа ми, кандидатствайте чрез линка, който ще откриете към това видео. Не ви гарантирам, че ще се свържем с вас на всяка цена, защото не с всеки се свързваме. Според отговорите, които давате, ние много бързо разбираме дали вие сте готови наистина да се отдадете, дали сте готови да се себе ангажирате с тази дейност, защото на много места ще ви лъжат и ще ви мажат очите, че мрежовия маркетинг е пасивен доход. Няма такова нещо, това са пълни глупости. Пасивен доход можете да го превърнете след години, когато изградите няколко лидери след себе си и тези лидери продължават да изграждат и те нови лидери, но до тогава си е яко бачкане, тогава си е бизнес като всеки един бизнес и се иска себеотдаване. Да, понякога ще бачкате и по 15 часа на ден, понякога ще бачкате по 5 часа на ден, понякога ще ви писне от работа, понякога ще ви иска да плачете, да хвърлите всичко, обаче когато ви се иска да хвърлите всичко и на другия ден се събудите с мисълта, не, майната му, аз продължавам напред, защото виждам какви възможности и перспективи има тук, ето тогава ви гарантирам, че вие ще успеете, защото всеки минава през трънливия път, но разликата между успелите и неуспелите е, че едните се предават и се отказват, а другите продължават въпреки трудностите. И така, ние много бързо ще ви усетим дали сте от нашата кръвна група, както се казва, и ако ви усетим като такъв човек, с удоволствие ще ви приемем в екипа си, с удоволствие ще работим с вас, ще ви обучаваме безплатно, специално аз ще имам много лична работа с всеки един от вас, който е изявил това желание и показва с действията си, не само с думи и с уста, а с действията си, че е готов да се себе ангажира и да бачка като луд. Разберете, успехът не се постига с половин час, 1 час на ден и в останалото време само да анализирате, да мрънкате и да се оплаквате от живота. Успехът идва с яко бачкане, с яко действие. Разбира се, яко бачкане в правилната посока, по определена стратегия, определен алгоритъм, чрез неща, които работят, избягвайки грешките, които бихте могли да направите и биха ви изгубили години от живота, защото аз съм допускал много грешки и мога да ви науча на правилния път, мога да ви науча на всичко, което да го правите по правилния начин и да си спестите, всъщност да съкратите годините в месеци, месеците в седмици и така нататък и така нататък. Линка е в описанието. Прочетете, кандидатствайте, ако ви допадне. След това ние ще се свържем с вас, ако ни допадне това, което сте попълнили и в крайна сметка, ако намерим пресечни точки, ще заработим заедно и ще ви помогнем да стигнете за 4-5 месеца до 2000 лева и да продължавате да растете още нагоре. Очаквам ви, линка е в описанието.